Хора, вие сте с Нико 72 и днес ще... Аз записвам ли? Да. Днес ще играем на Brawl Stars. Аз играя с Едгар по принцип. Вижте, че другите не са ми вдигнати. Освен моя приятел, който ми дадох акаунта Алекс. И той играе с Фанк. Докъде е стигнал ето. Дък съм го макснал, защото мисля да играем днес с него. Но, първо, ще играем на Soul Showdown и това мисля, че ще е добре Soul Showdown, но с Едгар. Между другото, искате ли да чувате звука? Ще ви го увелича малко. И нека видим какво има в шопа. Добре. Няма нищо интересно. Я да видим, записваме ли? Да, записваме, окей. Просто се притеснявам, защото знам, че всички хора искат да гледат Brawl Stars. Не че знам, просто ще е готино. Между другото, аз съм го макснал, не че съм го макснал, на 42-и тиър съм с Едгарчо. И разбирате, моя приятел играе повече. Той има на един акаунт 20. Даже майче. Купи. Аз имам 1000 и нещо. Така. Средоточаваме се. Трябва да ги... Бу. Get away from me! Go in there! Ето, нуп съм. Загубихме, за съжаление. Да, ако не ми вярвате, не знам как да ви докажа, звънете на... Ще кажа на Алекс тази вечер. Не тази вечер, но някакъв друго, което ще снимаме. Ще го максимум. Дали е игра с Едгар, защото той знае, че ако играе с Едгар, ще ми загуби някой купи. Като той не може да играе с Едгар. Негови Едгар е на 13. Даже може да искате. Ще проверим. Нашата стратегия е кемпане. Между другото, то е трудно в 42-и тиър да играеш. Защото 42-и тиър почти си го макснал. Още 8 тиъра ти трябват да го макснеш. Това е доста трудничко. Но това няма да ни спре. Да се опитам да го направим за днес. 5 или 4. Шоудаун. Няма да спеш. Дай ти бе, исках се пуснах и... Ето, следващия право на нас. Сега ще проверим на Алекс. Профила, френд, ето. Кой от всичките? Това е братовчет ми. Да, това мисля, че е неговия профил. Не, това е хода. Да, това е неговия профил. Така, сега ще му разгледаме. Ето, между другото, аз мога да играм от неговия профил. Искате ли? И да му загубиме купи. Can't believe I have to do this. Не знам защо е. Той е в най-добрите 5. So awesome. Ето, Brawlers. 31 тиър. Интересува ни нас Едгар. Едгар му е на 30. Браво на него. Играл е с него. Браво. Така. Играеме. Мисля, че това няма да е забавен епизод. Съжалявам. Ако не ви хареса. Ако не ви хареса, го дизлайкнете.
Ако ви хареса, This is so го lame. лайкнете. Като гледам, тук има и ботове в тази игра, точно конкретно в тази. Записваме ли? Да, записваме. Мога да не си говоря сам просто. Окей, Leave me alone! So lame. Личи си. I could do this if I wanted to. Но ще го кача. Сега, стягаме се. И започваме да играем като хората. Айде. Това е следващата игра. Мисля да изиграем до 45 тир. Ще стане дълго видеото, но до 45 тир ще играем. Готови ли сте? Не ме интересува дали ще тръгнем, дали ще печелим. Може да играем и половин час. Един час дали да играем. Стягаме се сега. Едгар. Много як скин. Не успя да ме бие. Аз съм даже повече. Leave me alone. So much tryharding. Това вече е кемпинг. Истинско кемпинг. Браво. YOLO! Много съм доволен от него. Много е добър той. Браво на него. Направо е супер. Как мога да кемпиш така, бе? Сигурно ти си 45, 46. Играй се тук за победа, не да кемпиш. Вижте срещу. Can't believe I have to do this. Ще ме бие. Yikes. Don't touch this rock. So much tryharding. Личи се, че сме ботове. Can't believe I have to do this. Ще играем на друг мап. Направо се разочаровам. Нокаут. Поне тук на нокаут мисля, че ще ги убиеме. Аз не съм играл нокаут от 2 месеца. Ще ги играхме преди 2 месеца. Can't believe I have to do this. Не знам защо така. Ако ви хареса това съдържание, абонирайте се на канала с камбанката и харесайте това видео. Окей, убихме. Тук на нокаут очаквам да стигнем купите. Ей тук. Нещо там. Пишете в коментарите как някой ще пресече видеото. Лея Гайн. Някой ще иска да играе с мен. Да. И Бенито. И трите ще игра. И тримата пак ще играем заедно. Трябва да сменим изтъкване. Не знам. Дали да сменяме или да не сменяме. Да видим колко време. 9 минути. I could do this if I wanted to. 9 минути. Yikes. Едгар убия Едгар. No way. Той мисля, че е добър. Мисля, че ще го убие. Да. Вярвам в тебе. Той избяга конкретно с геймпол.
О, но той играе срещу двама. Как го оставихме? Те са много добри, като гледам. Leave me alone! Как ми е да бие? Haha! Beaten by a boxing botanist! Окей, тук това е тази върна. Да. Няма да успеем. И заради I това could мисля do да this if играем I с wanted to. Easy Знам, че ви business. харесва Flashy този бролер. showdown. Бролер. Скин на бролер. На дък. Той даже е на корицата. Айде. Играем в момента срещу слаби. Yo, where my pizza at? Ще ви хелвам, приятели. Между другото, ще хиляда, бе. Не, може да се меси. Munch the meaty goodness, bruh. Ooh, the tide is turning. Вижте го. My milkshake brings all the kids to the pool. Просто аз ги убих Ooh, the всичките, нали? tide is turning. Да. Riding the Ето waves това of е да victory. играеш на позиция. Rare. Super rare. Я да видим новините. 10 стар дроп. Рандом стар дроп. Аз ги отворим. Така, моля ти се. Искам Legendary Star Drop да отвориме. Моля те. Rare. Окей. Rare. Почти Legendary, ама почти Legendary, да. Колко време вече това видео? Мисля, че това